Ако обичате рибена супа, тази, която сега ще приготвим за вас, връзвам си косата и веднага ще ви покажа как се приготвя тя. По принцип, клиповете до сега не са били свързани с храна, но това е нещо, което на който и да сме го предложили, се е влюбил в него. И аз няма как да запазя това само за себе си. Така че започвам с съставките. Масло, прас лук, картофи, 2 моркова, дафинови листа, сьомга, разбира се, животинска сметана. Много е важно да е животинска. Сол, пипер и копър накрая. Гледайте видеото и ще разберете как се приготвя. А в описанието ще намерите описа на рецептата. В половината масло на ниска степен се задушава наситнения лук. След няколко минути се добавят картофите, нарязани на купчета, морковите на кръгчета или полумесеци, дафиновият лист и водата. Вари се 15-20 минути до готовност. След това се добавят сута, черния пипер, сметаната и сьомгата, като аз предпочитам да я запечатам на тигана. Вари се още 5 минути, маха се от огъня, добавят се останалото масло и копъра. Вуаля! Това е супата. Опитайте я. Ако ви хареса, знаете какво да направите. Последвайте ме и оставете коментар. Аз, за да остана верна на себе си, ви предлагам да си налеете една чаша шардоне отлежавало в стари френски бъчви.